Уважаеми зрители, преди няколко дни се навършиха 35 години от падането на комунизма и сега мой гост е една от знаковите личности от началото на прехода, професор Димитър Луджев. Добър вечер, професор. Знаете ли, това лято пътувах до прибалтийските държави. Бях в Литва, в Латвия, в Естония и видях всъщност колко много са напреднали те във всяко отношение. А 89-та година бяха много зад нас, защото бяха част от Съветския съюз. Защо стана така? Какво объркахме ние? Какво не направихме както трябва, да сега държави, които са били, ето се казва, много зад нас, сега можем само да им завиждаме? Какво да ви кажа, като гледам тяхните пеещи революции, се наричаха Балтийската държава, те в границите на Съветския съюз при парламентарните избори 90-та година за местни парламенти, там победиха Съюз, победиха опозиционните формации. И то тотално победиха. Там комунистически партии останаха с по 10%. Какво означава това? А при нас какво стана? На първи избори Комунистическа партия получи пълно мнозинство. Пълно мнозинство. Това какво означава? Това означава, че самото общество не е готово днес. Не е озряло. То живее с някакви имагинерни страхове, както Радишов казваше, по покривите хората са били вампири. Нещо такова беше нашето общество. Проблемът е, че ние като народ, като мнозинство от този народ, харесваме трето качество политици, които няма как да защитават трето качеството избиратели. И по този начин се получава държавност или държава трето качество, която формално е в Европа, седи там с главата и задницата и стои в Москва. Това е доста несериозно за всички цивилизовани страни, които имат отдавна демокрация, дори тя се разпада на моменти, после пак я ремонтират. Но процесът е взаимен. Не може едно общество, трето качество, да роди първо качество правителство, т.е. като първо качество да защитава своето първокачествени избиратели. Докато не се изживее този проблем, докато ние не си научиме правата и свободите, не само ДПС да ги защитават своите, ние няма да можем да имаме самочувствието на граждани на света, а не и граждани на родината, която, за съжаление, не случайно в млади има такъв огромен нихилизъм. Те пътуват, те гледат степен на цивилизованост. Ние сме на много ниска степен на цивилизованост като цяло. Има прекрасни хора, има прекрасни и млади, и по-възрастни индивиди, но като цяло мнозинството е много изостанало, много необразовано, много нецивилизовано. И ние не можем да имаме претенции за нищо повече.